Then on the macho like Randy, the chopper go out to the granny. This nigga pull up your bandit. The killers understand it. Здравейте, днес ще правим едно ревю на ето този канал. Той може да ви каже нещо сега. Казвай. Анте. По-силно, че няма да чуят. Здравейте, какво правите машинки? Само те. Така. Съмнението за мен. Не мога чува Ау. Ето, 15 абоната. Имам много по-малко. Кажи какви хубави интрота правиш тук. Направо са... Супер. Това е за някакъв негов приятел. Ти за какви канали се абонирал, ако имате интерес. Също какви песни слуша. Повечето му на така клипчета са интрота. Да, ние сме много добри в тях. Много добре ги правим. Хаштаг добрите. Тук има от начало малко PvP, Minecraft. Играхме яко, млачихме се, бихме се. Тъй тук маби, тук губих, те си мисля. Тук се биха. Таки с работи. Да, и май това ще е. Така че, чао.